И здравейте хора, след като миналото видео само се махна. И някак си сега си да губих цялото време. Да започваме и да си направим сървър. Create new server. Ще се казва YouTube Pro. Окей, готово. Командите са включени. От началото ще си направя една команда, за да има някой хубав спаун. Let's go! Така. Game Pro. Keep inventory. Sure. Окей, още върви. Трябва да не се махне отново. О, Village! Айде, let's go! Това е мега OP. Аз още не съм играл от 5 секунди и веднага намерих Village. Мога да ви направя и в другото видео как стана. Котка, ама аз съм много пи, не мога да... О, чакай! Моля, кажи ми, моля. Моля е... Виж как Blacksmith. Или по-скоро горе-долу, защото сега започвам. Все пак имам някакъв като армор. Аз имам караствица Person Soul Monster. О, ето го, Iron Golem. Още не съм изследвал всичко. Не ми кай. Чакай, то сървър още от началото е бъгнат. Много ти благодаря, Майнкрафт. Нещо сървърът бъгна и ми дава всичко. Ей така. Хайде! Окей, взех всичките айтеми. Не, няма нужда да си хавакерката. Не знам, ама миналият сървър намерих Village някъде за 2 минути някъде. И благодаря Майнкрафт, че отново ми даде толкова бързо нещата и се върнах все едно. Вече съм си в миналият сървър. Let's go! Хляб, potato, ябълки. Още една такава къщичка. Окей. Let's go! Трябва нещо си прибера и отзад на инвенторите и това и това. За мога ето така. И ето така. Ето така, бам. И още едно дърво. Не, ще изгледам толкова про. Не знам защо изглеждам така. За да убием най-бързо Iron Golem. Но да ми даде повече айр. Първа една кирка. По-скоро няма нужда кирка. Що аз имам 2. И блокчетата. И това. Окей, ще го дръпна някъде ето по-натам. Напомнете се за Георги Дарок и Алек Pro. Алек долу на черта Pro 99.
Не. Отиваш долу. О, не. Ма, това Iron Golem е много досаден. Ау! Ще взема респаун пойнт. Окей. Това гигантско чудовище някъде върви. О, ето го. Да, но сега да не ме познае. Що аз като най-простият просто го ударих. Нека да пробваме от ланча да го щупим, да вземем ето тези двете, това. И да, let's go! Да го щупя от всякъде и да го довърша. Ето тук не съм го довършил. Тап, готово. Сега къде си? Окей, сега малко ще си набера. Или по-скоро после. Айде после. Сега е битката. Къде си? А, ето те. О, това не ме помни. Така, имам горе-долу идея. Какво? Връщам се за теб. Трябва само да се боря. Ти вече беше... Вече е твоето време да те убия. Няма така да ми се легавиш, Iron Golem. Айде, 3. Окей. Let's go, както и миналият път. Ще има първа и втора и трета сигурно и цяла поредица. Мисля ни е да убием Iron Golem. Моята къща. О, мале. Искам да си го обърна. Аз даже... Не знам, от това Iron Golem нещо се изморих. И така. Според мен изглежда готино. Ето го и Джингъл Бела. Готино според мен изглежда. Ще си карам на втори крафтинг тейбъл. Ей! Махни се! Махни се! Махни се! Ето. О, мале. О, мале. Ей! Махнете се! От моята къща. Айде! Чупката! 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 Чупката веднага! Чупката! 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 Ей! Ей! Махай се веднага! Махай се веднага! Чупката! Ей! Ей! Махнете се! Махнете се! Гадни мишки! И така, хора, да продължавам след тези
неща, които не спират само да ни вредят. Гледам като Dynamite Song Tutorial. Mon mondiala, ding. Стили отново. Mon mondiala, ding. Не ми прекъсвай песента! Махни се! Наистина, махнете се! Ей, сега като се ядосах. Хайде, махай се! Айде, бегом! Махай се веднага! Маха. Зъзъл. Окей, спах. Баракадирано. Само аз мога да си го чупя. За да не могат да влизат. Чакай, отиди някъде на цяло блокче, вилиджър. Не, извинявай! Влезни! Добре, спаси се. Там има вода, пи малко вода. Извинявай, момченце, ама сега ти като се държиш така. О, бебе, изчи картоф. Има ли някъде друга ферма? Хора, това. Мисля още малко и след това ще направя. Сега ще измисля в кой ден ще правя видео. Всеки петък в YouTube около 9 часа ще има ново видео. Затова се абонирайте за канала с камбанката и гледайте повече моите видеа, защото ако стигнем около 50 сабскрайбъра, ще започна да правя много повече видеа. Ако стигнем 100, още повече. И като стигнем чак 1000, още много повече. Затова се абонирайте, лайкнете и покажете този канал на някои други ваши приятели. И да, сега ще ви кажа само едно нещо. Чао!